всичко ни е наредено, сглобено. Време е за първи тест. Темите се стартират. Виждаме, че една по една влизат в компонент Protection Mode, като защита от Audi, срещу откраднати модули, срещу сменени от друга кола и така нататък. Виждаме, навигацията ни вече е запалена. Казва ни на немски компонент Shoot, което на английски е компонент Protection или защита на модулите. Моли ни любезно да се свържем с дилъра, съответно да ни помогне. В случая дилъра сме си ние и се трябва да си свалиме компонент Protection-ите на всичките модули. Като започнем от MMI-а, минеме през климатроника, защото не е активен. Стъблото ни е в Safe Mode. По конзолата вече всичко е ново. Имаме Start Stop бутон, който е все активен. Бутона на ръчната всичко сме прехвърлили от старата конзола. Вече виждаме управлението на MMI-а, което в момента ще се захванеме с премахването на компонент протекшените, кодирането на модулите, казването на MMI, че е в S-купе, да може да управлява активната саунд система, защото двигателът е с B-турбо система. С тази система знаете, че върви активна саунд система на изпускателната генерация. Това нещо MMI трябва да го знае, за да може да го контролира, да се създадат индивидуални профили, автоматични, които са зададени от Audi, да може да звучи като едно истинско битурбо, да носи удоволствие на клиента от това, че кара битурбо мотор с активна саунд система. Другото нещо, което трябва да направим, е вече да заредим навигационните карти, достатъчния софтуер, който съответно липсва при нов MMI. И така, чака ни още доста работа. Току-що сме махнали компонент протекшените от модулите. Вече всичко е функционално. Следващата ни стъпка е да добавим в листа на модулите тези модули, които все още не са активни. Това са модули като печката за допълнително подгряване, модулите за шофьорската седалка, допълнителния саунд бустер. Ще премахнем някои от неактивните вече модули. Така, след като вече всичко сме добавили, ще рестартираме нашата MMI система, за да може да приеме новите промени. Така, ето, току-що вече ни идва и звука. Имаме вече активна работеща MMI система. Разбира се, нуждае се от още малко кодиране, за да разбере, че има допълнителни функции като активната саунд система и това, че е в S-купе. Ето, Audi Connect вече е активно. Всичките ни други опции са активни. Навигацията ви познава, че се намира в България. Имаме телефон модула, виждаме, че е активен, все още няма записани телефони, нямаме добавена SIM карта. Това те първа собственика ще се занимава да си го прави и да го професионализира. Трябва да добавим активните профили за саунд системата, за Drive Select-а.
Нашия електрофит проект наближи своя край. Всичко е сглобено вече. Добавихме нова MMI система. Добавихме доста екстри към колата. Добавихме щипка удоволствие към шофирането на автомобила. След като преминахме през доста трудности, доста упори труд, работа до никое време, всичко вече работи. Всичко е както биха го направили от завода на Audi. Всички кабели са прокарани по изискванията на Audi. Всичко е стегнато с динаметрични ключове. Сменили сме над 20 пакетчета нови щипки за корите. Прекарали сме 3 метри нови кабели до 4-те врати, всичко е преоборудвано с нова инсталация и целият таван е преоборудван с кабели, които отиват до антената. Добавена е чисто нова антена, която вече отговаря за радиото, отговаря за GPS-а, отговаря за настройването на печката от дома на клиента. Свалихме всичко, както сте видяли в клипа, направихме го по високите спецификации на Audi. Пратихме го за одобрение до тях. Те бяха така любезни да ни направят един индивидуален файл за дадената кола, който ни позволи да добавим към Dynamic Drive допълнителен саунд процесор, който озвучава звука от генерацията. Съответно да имаме към Dynamic Drive профилите индивидуални настройки, съответно да може да го настроиме по 3 режима, както е на всяко нормално аудио оборудвано с битурбо мотор и с допълнителна саунд система. Всичко беше ориентирано към модула на скоростната кутия. В момента всичко преориентирахме към MMI модула. Всичко се съхранява вече там. Така, тук е обикновения режим. В момента саунд системата не е активна. Слагаме на Dynamic. Активната саунд система е включена. Вече
че имаме съответно всички активни функции, имаме в менюто допълнително за настройката на печката, за допълнително подгряване, имаме активни всичките мониторинги, сервизни интервали, проверяване, ниво масло, прегледи на ключове, VIN номера, абсолютно всичко, което си е по спецификация на Audi, добавено в менютата, калкулирано по рамата на колата, съответно го виждаме тук като асистенти, имаме Audi Connect, имаме вече за настройка допълнителна на аудиосистемата, която е Bang & Olufsen. Съответно имаме меню с радиото, медията, която вече обединява хард диск в себе си, може клиента спокойно да качва своята любима музика, видео и така нататък. Имаме, разбира се, така важната навигационна система, вече всичко ни е активно. Виждаме климатроници работят, имаме парк асист. Смятаме проекта за успешен. Отделихме доста време, но всичко се получи по високите изисквания на DAS Auto и съответно отговарящо на кола на 54 000 км. За тези дисплеи нещо, което е важно и което трябва да го знаете и никога да не прибягвате до друго нещо, е да не използвате типа мокри кърпички, препарати за почистване, необособени за тази работа и така нататък. Audi си имат специален препарат, който е точно за тези дисплеи и който не сваля покритието, което е от тефон. Имаме любимото Gecko гущерче. Може да го намерите в нашия онлайн магазин. Пращаме колата на мивка и я даваме на клиента да се радва. Ще очакваме обратно мнение от него и колкото и да свикнахме с колата и да ни липсва сервиза, време е да се разделяме с нея. Благодарим за вниманието и интереса. Ако видеото ви е харесало, споделяйте, харесвайте, покажете на вашите приятели, за да ви показваме още неща от кухнята на сервиза. Благодаря, до скоро!